Не получихме отговор на проблемите, които поставихме, заяви Мария Степанчева след видеоконферентната връзка с премиера Кирил Петков, земеделският министър Иван Иванов и представители на животновъдни организации. Стопаните са изпратили искане за нова среща с министър-председателя, както и финансовия министър, за да може да се коментира увеличение на средствата за подсектора в бюджета за тази година, а именно до финансиране на разходите. Кирил Петков е заявил пред животновъдите, че може да бъдат предвидени средства за животновъдния сектор в актуализацията на бюджета, която ще бъде през юни. Как ще съществуваме ние до юни, като ние работиме ежедневно, ежедневно трупаме загуби? Как е възможно да съществуваме? Аз съм дала пример. На мен сметката за ток на фермата ми е била 1200 лева, а сега сметката за ток ми е 5000 лева. За водата от 200 лева на 1000 лева. Да не говорим за горивата. Е, какво да направим? Сега ще се увеличат и осигуровките. Оттам отново един разход допълнителен за осигурените хора. Е, какво правим и ние? Кажете как да съществуваме, като цените на нашата продукция не са мърдали нагоре с години. И ние не можем да искаме от мандрите, защото при тях също натиска от инфлацията е голям. И ако те увеличат цените, продукта ще стане непродаваем. Сега има спад с 20% на млечните продукти, спад в реализацията в търговските вериги. Е, какво ще стане? Народа не може да си позволява, няма доходи да купува. Димитър Зоров изрази мнение, че проблемите в сектор животновъдство не са от сега и не са само в България, давайки пример с Гърция. Въпреки това той сподели, че трябва да има среща с премиера и финансовия министър. Заявена е и в изпратената декларация до премиера още преди една седмица е заявено желание за такава среща и тя тази среща се изисква, за да бъде убедено правителството в лицето на министър-председателя и министъра на финансите в ситуацията в бранша и да бъде подкрепено ръководство на Министерството на земеделието в тези си действия за необходимите бюджети, ставки и така нататък. За това се изисква тази среща просто, защото нормално е екип, който е на 2 месеца, да не е така дълбоко влязъл в нещата. И именно заради това, за да докажат своята необходимост и тежка ситуация, бранша е поискал тази среща. Ние не може да виниме и всичко да прехвърлим цялата отговорност на новото правителство. Ние искаме конструктивен именно диалог да обясним и да намерим решение в нещата, защото според нас това е пътя.